Здравейте, брати и сестри! Днес Господ е приготвил разнообразна храна за нас, духовна, разбира се. Много мои приятели знаят, че от време на време пиша стихове, но от 2 месеца насам нещата се промениха, стиховете тръгнаха в друга посока и аз благодаря на Бога. Сега ще ви прочета нещо, което дойде на 31.7. към мен. Огледалото. Притеснявам се. В Словото ти огледало, днес търся Боже Твоето лице, но ето отражението е предало, окаляно, нечисто личице. Тук виждам думи, хлопнало мандало, изречени без мисъл и без свян, и всичкото име е издало, не съм в Словото ти взрян. Оставиха бразди суровите с думи безразсъдни, и впримчиха ме в своите окови, донесли толкова с дни оскъдни. Приятелската нужда виждам, която знаех, но презрях, и може би приятеля обиждам, защото своите дела кроях. Сърцето си в тъмни краски, оплашен там съзрях, и осъзнах, че те с окраски самичък начертах. А трябваше без маска, аз брат си да приема, да го прегърна с нежна ласка и без да е за мен дилема, да го обичам както ти показа, сърцето си да пазя от проказа. Прости, приятелю, прости ми, Господи, не искам да бъда само слушател, а изпълнител на Твоето Слово. Дух постоянен и чисто сърце, с Твоята помощ, татенце. Нека на Господа бъдат тия аплодисменти, всичко е от Него, за Него и чрез Него. И в светлината на всичко това, простете ми, приятели, ако съм ви обиждала умишлено или неумишлено, без да искам, или ако наистина съм казвала думи, които не е трябвало да бъдат казани, простете ми. Здравейте и от мен. По време на следващата песен ще мине нашето дарение, който е дискус на любов за църква Светлина на света. Днес аз искам обаче да насоча вашето внимание към още нещо, което някако става позабравено. И това е видението, което нашата църква има за децата в тази страна. Защото виждате, че ние имаме нужда от нещо, в което да се уповаем за едно добро бъдеще. И наистина единственото нещо, което няма да помръдне, това е нашия Господ Исус Христос. Точно за това ние имаме едно видение за децата, като нашето видение е да направим християнско училище. За някои това е нещо ново, за други го припомням. Искам да припомня на всички ни, че сградата за християнското училище е закупена и все още се изплаща. В момента ангажимента за изплащането на сградата е поет от пастор Божидар и Тони Симеонови, тъй като те станаха гаранти за тая сграда. Но аз знам, че ние всички участваме в това видение и всички имаме тази отговорност. Затова ви моля и припомня на всеки един, който има на сърце, който има възможност и към който Бог ще говори, отново да участва и да продължи да съдейства за това да може наистина да видим реалност това, което сме започнали и да довършим до край това дело, което вярвам, че ще бъде едно историческо нещо за нас и за градът ни. Също така искам да ви кажа и нашите редовни богослужения. Те са в сряда от 6:30, в петък от 6:30, в събота отново 6:30 имаме младежко богослужение и всеки човек до 30 годишна възраст е добре дошъл. И в неделя в 10 часа с редовните ни богослужения. Важно нещо, което напомням, съвсем набързо е родителската среща за детската църква. Тя ще се проведе на 15 септември, веднага след богослужението. И моля всички родители на деца, които участват там, задължително да останат и да присъстват на нея. Там ще можем да говорим за новата организация, която поемаме в църквата и да потърсим хора, които да ни помагат за това служение от родителите. Също нещо, което е много важно, е, че следващата неделя, на 8 септември, заедно с пастор Божидар, пастор Данчо и Духовният съвет, ще имаме среща на всички хора, които са се записали да помагат доброволно в църквата в различните служения. Така че дойде времето да започнат тези служения, дойде времето ние наистина да се посветим вече с реална работа и с реални дела на тях.
Така че всеки, който иска да помага, всеки, който се е записал или който още се двоуми, в неделя на 8 септември е времето, в когато трябва да вземете решението и заповядайте тук в 6 часа вечерта. Ще имаме едно събрание, за да може да се разпределят тази служение и те да започнат. Отново ви припомням дарението за християнското училище и въобще за цялото видение за социална дейност на църквата може да дадете с плик, където има специално отбелязано място за християнското училище. И нека наистина Бог да благославя всеки един от нас. Аз се моля за финансите на нашата църква и за финансите на всеки един от вас, защото знам, че е трудно време, е време на изпитание, е време на предизвикателство, но благодаря на Бога, защото виждам в историята на тази църква, че когато ние сме сеяли, Бог е преумножавал нашето семе за благословение, което се връща към нас. И точно затова ние можем да се радваме днес на всичките тези добри неща, материални неща, които имаме тук в залата, които имаме горе при младежите и в детската църква. Бог да ви благославя, сейте с вяра и аз вярвам, че Бог няма да ни остане длъжен. Искам
благодарим на хваленията. Така, като слушах песента, тя ни призовава към едно посвещение, за винаги да слушам на Бога. И много често в живота ни ние се питаме как да го направим. Защото да последваш Господа, да слушаш на Бога за винаги, означава Бог с тебе и ти с Него. И Божието благословение да бъде върху теб. И минават ни най-различни мечти. И си казвам и как да му послуша и как да го следвам. Трябва да имам служение. Много добро нещо е това, да служиш на Бога. Всеки християнин, който е вкусил Бог, който е опитал Бог, той има лично свидетелство и това свидетелство трябва да се казва. Както до мен някой дойде и ми каза, че Бог го има, след това с тази щафета трябва да я предам на други. Не е ли странно аз да съм преживял Бога, да съм вкусил Бога, да знам, че Бог го има, че има вечен живот и устата ми заключена. Нали разбирате, че това е невъзможно? Тоест, да имам и служение. Второто, това са мечти. Някои мечти вече са реалност и казвам и Господи, всичко това да бъде придружено със съдействие, знамения, чудеса. Това също е добро. Даже понякога си мислим, че това е всичко, от което ние имаме нужда. И задаваме тези въпроси. Защо не става това? Защо не става онова? Този път е добър. Обаче, виждаме, че и той може да завърши зле. Спомняте ли си, Исус казваше, ще дойде край, мнозина ще дойдат при Него и ще кажат, Господи, Господи, забележете, не в Твоето ли име ние изгонвахме бесове, не в Твоето ли име вършихме велики дела, не в Твоето ли име всъщност разнасяхме благовестието на Царството, как така ни напознаваш? И Той казва, махнете се от мен, вие, които вършите беззаконие. И аз се питам, Господи, как е възможно да служиш на Бога, да си имал сила и власт да изгонваш бесове, Бог чрез тебе да е изцелявал и въпреки това един ден да ти каже, иди си от мен. Какво липсва? И тогава апостол Павел, 12 глава на 1 Коринтяни, той изрежда дарбите, служенията, но накрая завършва и казва, но аз искам да ви посоча един по-превъзходен път. Това е пътя на любовта. Ако всичко това, служението, дарби, които ние купнеем и искаме да служим на Бог и да имаме съдействие, бъде придружено и мотива е любовта, любовта към Бога, любовта към хората, ще успеем. И ще бъдем и успешни като църква, като служители и ще бъдем успешни като личности. Затова и ние разглеждаме тази тема за любовта. Най-превъзходно, един по-превъзходен път, т.е. това е най-добрият път, който може да се случи да го намериш и да ходиш в него. Няма по-добър път. Няма по-добро нещо от това не само да искаш, но и да знаеш и да можеш да обичаш. Не да ти обичам, а ти да обичаш. Иисус, разбира се, е примера. Той даде модела. Когато дойде, роди се в един враждебен свят, никой не се интересуваше от него, нежелан. Обаче дойде, живя. Даде живот си за нас. Непрекъснато го гониха, хулиха и какво ли не. Искаха да го убият преждевременно. А и той беше убит на 33 години и половина.
нашия Господ даде живота си. Защо го направи? Вижте, в една враждебна среда умираше за едни хора, които ни го искаха, които викаха срещу него, разпни го, а той дава живота си за тях. Е, това е любовта. Това е божествената любов. В аванс даде любовта си, преди още ние да сме му казали дали го обичаме или не. Целта на разглеждането на темата за любовта е не всеки един от нас да може да провери сърцето си. Дали този превъзходен път ти е познат, дали ходиш вече в него? Защото лесно казваме тази дума, обичам те, Господи. Но дали наистина е така? Точно това правим в 1 Коринтяни 13 глава. Втората цел, която си поставяме за разглеждането, темата за любовта е всеки един от нас да чрез Божието Слово и Духът му да направим любовта си проницателна и просветена. Тоест да разбираме кое е зло и кое е добро. Това, което говориш някъде на някого, е ли това е угодно на Бога и дали е в полза на ближния? И това е, което трябва да ни прави щастливи. Когато твоята любов е проницателна и ти знаеш да говориш това, което е добро за Бог и за ближния, да вършиш това, което е добро за Бога и за ближния. Да си щастлив от това, че разбираш Божията воля, знаеш Божията любов, която изляна в сърцето ти и знаеш как да я проявяваш, и да я раздаваш на другите. Така че, независимо какво ти струва на теб, името Божие да се издига и прославя и да работиш в полза на хората. Само любовта може да го направи това истински. И затова, четейки, разсъждавайки върху нея, целта е с Божия дух любовта ни да стане проницателна и просветена. Защото обичаме, а вършим зло. Говорим зли неща и вършим зло спрямо Бога и спрямо ближния. Разбира се, и третата цел е колкото по-добре разпознаваме любовта, всъщност това е познаването на Бог. Бог е любов. И когато говорим, и ние разгледахме вече две от качествата, любовта дълго търпи и е милостива. Бог е дълго търпелив и много милостив. И почти винаги тези две вървят заедно. Дълго търпение какво беше? Ако трябва да дадем една за двете качества, дълготърпение и милост, би звучало така. Дългото търпение е време, отрязък от време, в което Бог има възможност да прояви милост още един път, още една възможност към личност, към църква, към град, към народ. Дългото търпение е време, в което имаш възможност вече към човека. Дълго търпение за нас е необходимо, за да имаш възможност да покажеш още един път милост, да дадеш още една възможност тогава, когато всички възможности човешки са приключили, ти още една възможност, още един път да дадеш шанс на твой брат, на твоята сестра, на твои приятели, близки, дано те се издигнат, дано те вземат тази ръка и се спасят. Показатели на примера на Исус на кръста. Двама разбойника, той е в средата на еднакво разстояние, един ден, няколко часа ги делят от земния живот. И на тримата. Не случайно Исус беше там. Това беше една възможност и за двамата.
И забележете, единия използва тази възможност, а другия не. Другият дори се озлоби и каза, хайде, ако си Божий син, слез от кръста, какво самотъс? Спаси себе си, спаси и нас, ако си Божий син. Е, да, знам, че не си, но айде да те видим. И вижте, той се остана със злобата и се умря със злобата. А другия му рече, ей, човече, ние справедливо сме осъдени. Нашия начин на живот заслужава тази присъда. А този не е сторил нищо достойно за смърт. И тогава се обръща към него и му каза, Господи, спомни се за мен, когато отидеш в Твоето царство. И тогава Исус му каза, още днес ще бъдеш с мене в рая. Забележете последните часове. Вижте дълготърпението на Бога и докъде трябва да стига дълготърпението на човек. Докато очите гледат, ушите чуват, сърцето топти, трябва да се прилага дълготърпение и никога, никога не отписвайте човека. Божествената любов, която Бог излива чрез Духът си и Божия Дух обитава в нас, тази милост, това дълготърпение, докато сърцето работи. Ти не се отказваш, ти не се предаваш, ти знаеш, че има лъч надежда и още една възможност. И всеки подарен от Бога ден е една възможност, едно дълготърпение да се покаже милост и твой брат, твоята сестра и твои близки да бъдат спасени. Дълготърпение и любовта дълго търпи и е милостива. Тази сутрин обаче ще погледнем върху това какво не е любовта. Когато разглеждате 1 Коринтяни 13 глава, там са объркани нещата, смисъл. Има 8 неща, които показват какво е любовта и няма как да ги сбъркате. И 8 неща, които ни посочват какво не е любовта. И по този начин ние можем да разпознаем себе си. Сега погледнахме върху до сега две качества какво е. Сега тази сутрин ще погледнем върху едно какво не е любовта. 1 Коринтияни, 13 глава. Това е 4 стих. Любовта, впрочем, нека да прочетем, аз ви обещах, че всяко разглеждане ще прочитаме цялата глава. Целта е, ако трябва да го запомните на Исус, какво е любовта и какво не е. Ако говоря с човешки и ангелски езици, а любов нямам, чета 1 Коринтияни 13 глава от 1 стих. Аз съм станал меч, що звънти или кимвал, що дрънка. И ако имам пророческа дарба и зная всички тайни, всяко знание, и ако имам пълна вяра, така че и планини да примесвам, а любов нямам, нищо не съм. Дори и дарби, знамения, чудеса, вяра, нямаш ли любов, нищо не те ползва, пак можеш да погинеш. Но това са добри неща, но тогава, когато мотива и се извършваме ги с любов за Бог и за ближния, няма опасност. Ако раздам всичкото си имане за прехрана на сиромасите, ако предам тялото си на изгаряне, а любов няма никаква полза. Любовта дълго търпи и е милостива. Вижте сега какво не е любовта. Любовта не завижда. Любовта не се превъзнася. Любовта не се гордее. Любовта не безобразничи. Любовта не търси своето. Любовта не се раздразня. Любовта не държи сметка за зло. Не се радва на неправдата, се радва заедно с истината. Всичко примълчава любовта.
На всичко хваща вяра любовта. Любовта на всичко се надява, любовта всичко търпи, любовта никога не отпада. Тази сутрин ще погледнем върху любовта не завижда. Завис. Какво е всъщност завис? Завистта е едно нечисто желание, страст. Желание да придобиеш благословение, без обаче да платиш цената. Това е завистта. Чувството е яд, злоба, омраза. Едно отвратително чувство, което разяща вътрешността на човек. Това е като черви, който работи вътре в теб и не можеш да го махнеш. Ден и нощ не ти дава почивка. Черви, който разяща твоята вътрешност и ти и разкраща твоята същност и ти приличаш като на град без стени, като на къща без ограда, разграден двор. Всеки може да мине и да прави каквото си иска. Завистта може ли да има съвместимост с любовта? Защото много често ние казваме: аз обичам, а сега, видяхте завистта ми, злобата, омразата, ама аз пак го обичам този човек. Възможно ли да има съвместимост Божията любов и завистта? Може би трябва да погледнем Божието слово, да видим къде е поставена завистта. Онова, което каза Първо Коринтини, любовта не завижда. Обаче трябва и да знаем, че те никога не могат да съжителстват заедно в човешкото сърце. Завистта е белег на това, че отсъства любовта. А там, където отсъства любовта, отсъства и духа на любовта. Защото не забравяйте, Божията любов е изляна в сърцето ни чрез дадения нам Святи Дух. И когато Божият Дух обитава вътре в тебе, завистта я няма. Божият Дух вътре в тебе има и любовта. Важното нещо е да направим любовта проницателна, за да не позволим думите и делата, които вършим, да бъдат за зло, а да бъдат за добро. И това сърце, в което обитава Божият Дух и Божията любов е изляна в сърцето му, Божият Дух ще го потиква чрез Словото и Духът си да направи любовта му проницателна и просветена. И ето ние това правим тази сутрин. Ние разклещаме качествата на любовта, какво е, какво не е, за да можем да разграничаваме. И когато поглеждаме вътре в себе си, както моята сестра прочете стихотворението, тя иска да види в огледалото образа на Исус. Обаче вижда нещо друго. Вижда своето сърце. Моето сърце. Когато си погледнете в огледалото, аз не виждам образа на моя брат. Аз виждам моето. И ако там може да погледне в нашата вътрешност, аз ще погледна вътрешността на моето сърце. Нека да прочетем сега да видим Галатяни, 5 глава. Защо няма съвместимост и не могат да съжителстват, където е любовта, там да бъде и завистта? Това е в Галатяни 5 глава, чета от 16 стих. И тъй казвам: живейте по духа и няма да угащате на плътските страсти, защото плътта силно желае противното на духа, а духът противното на плътта, понеже те се противопоставят едно на друго, за да не можете да правите това, което искате.
Но ако се водите от Духа, не сте под закон. А делата на плътта са явни. Кои са делата на плътта? Те са блудство, нечистота. Изреждайки този списък, проверявайте себе си, наблюдавайте вашата съвест. Ако ви изобличи в нещо, запишете си го. След това вземете мерки, отношение. Покайте се, вземете решение за промяна. И ще видите защо е опасно тези дела на плътта да се проявяват чрез нас. Блудство, нечистота, сладострастие, идолопоклонство, чародейство, вражди, разпри, ревност, ярост, партизанства, разтори, разцепления и чуйте, зависти в този списък на плътските страсти. Зависти, пиянства, пировани и други подобни, за които ви предупреждавам, както ви и предупредих, че които вършат такива работи, няма да наследят Божието царство. Чувате ли? Завист. Това е тело на плътта. И когато завистта стане като горчив корен вътре в мен, като един червей, който ме разяща, трябва да знае, че ако не вземе мерки срещу завистта, присъдата е погибел. Не се съгласявайте завистта да свие гнездо вътре във вас. Тя няма място там. Аз съм наблюдавал някои хора, но впечатлявало ме един брат. Той не е от този град. Има голяма къща. Направи е много хубава, красива. И съм го наблюдавал без той да ми вижда. Как стои отстрани и сега гледа къщата си, гледа и съседните. Неговата е най-висока, най-красива, най-хубава. И как се любува, как се усмихва, как се радва. Няма нищо лошо. Обаче после, защото когато наблюдавате така един човек, ще кажете какво лошо има в това. Обаче съм го наблюдавал, когато види нещо, една къща, която е по-голяма, по-красива, по-хубава и вътрешно не му става добре. Завистта сме му виждали, не само аз и група хора, изписана на лицето и на действието му. Внимавайте завистта да ни завладее сърцето ви. И добре е всеки един от нас да може да погледне, защото вижте по-надолу, когато галатяни прочетохме за делата на плътта, след това говори за плода на духа. Т.е. делата на духа и не дела, а плод. Плод означава резултат. Ако Божия дух живее в тебе, той ще произведе плод. И кой е първият плод? Плода на духа е любов. Божието присъствие излива Божията любов, защото Бог е любов. Радост. В завистта няма радост. В завистта има скрита омраза. Мир. Това е в любовта. В плода на духа, от Божието присъствие. Обаче в завистта няма мир. Тя е за война. Защото има яд, злоба, вражда. И това е плода. 9 на брой са любов, радост, мир, дълготърпение, благост, милост, верност, кротост, себеобоздание. 9 на брой. Там няма завист. Вижте, в плода на духа няма завист. И затова те са несъвместими. Когато има завист, означава, че липсва любовта. Когато има любов,
завистта отстъпва. Искам сега да ви дам няколко примера от една заповед само. Всички я знаете, 10-та Божия заповед, някой може ли да я каже? От 10-та Божия заповед. Тя е не пожелавай. Не пожелавай. За да пожелаеш, най-напред идва завистта. Сега, ето, нека да го прочетем, за да спеста време, че и времето напредна. Ще прочета от Второзаконие 5-та глава от 23-я стих. Не пожелавай жената на ближния си. Не пожелавай къщата на ближния си. Или нека го кажа по този начин. Не завиждай. Не завиждай на жената на ближния, на къщата на ближния, не завиждай на нивата му, за слугите му, за слугинята му, за вола му, за осело му, нито каквото да е нещо, което е на ближния ти. Какво означава не пожелавай жената на ближния си? Двама братя, едно красиво момиче, обаче тя предпочита други. Завист. Как така сега избра него? Аз съм по-достойни. Аз съм по-добрата партия за нея. И си готов да направиш всичко, да развалиш, ако трябва, семейството, но тази жена да стане твоя. Но вижте, първо червят, завистта. Защо той не аз? Защо той беше предпочетен от нея, а не аз? Завист. Не пожелавай, не завиждай на къщата на ближния. Къщата, народът е казал, моят дом е моя крепост. Това е необходимост, да имаш покрив над главата си. Обаче, направил си една хубава къщичка. И там, до твоя парцел, сега някой ще издигне три пъти по-висока, по-красива, по-хубава, по-голяма градина, вътре с басейни, с най-различни екстри. И сега вече това е 6. И сега твоите очи са в другата къща. Вижте завистта. Защо сега той ще има по-хубава къща от моята? Защо са неговата къща ще бъде по-голяма от моята? Защо той ще има два басейна, пък аз един? Завист. И завистта, забележете какво прави. Тя критикува, тя отумва, тя осъжда. О, чакай, чакай. Тия пари той откъде ги е взел? Сигурно ги е крал. Сигурно е откраднал. О, това не може така. И почвам да говорим. Това са предположения. Той е построил тая голяма къща, ама знаете ли как? Кой знае откъде и какво е крал, какво е завличал? Вижте, завистта няма начин да ни отдумва, да ни клюкарства, няма начин да ни очерня, няма начин да ни осъжда, да ни обвинява. Само и само да може да задоволи своята вътрешност. Нали сте чували една такава приказка? Аз съм зле, ама съм по-добре, когато виждам, че Бути е още по-зле. Тоест, комшията му, той не е бил добре, ама той бил щастлив от това, че комшията му бил по-зле от него. Бог да ни помогне. Това може да го направи само завистта. Завист.
да пожелаеш къщата на твоя ближен. Нивата, да ни пожелаеш нивата. Да ни пожелаеш нивата му. Тоест, нивата на тогавашното време, всъщност това е било източника за препитанието на едно семейство. Днеска това е бизнеса, това е работата, която имаш. И ето ви завис. Ти колко получаваш? О, не, не, тук не е нормално това. Ти да взимаш два пъти повече от мен. Не, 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 не. Не, не. Завис. Тая работа, той успява в бизнес. О, не, той сигурно прави лоши неща. Какви ли там гешефти прави? Какви ли лоши неща прави? Той затова успява. Знаете ли, дявол е пуснал една муха и тя трови обществото ни. Някои казват, не може днес с честен труд да забогатееш. Не е истина. Може. Ако твоето отношение с Бога е правилно, ако Бог живее в твоето сърце, цялото богатство на света е твое, защото Той е господаря. И ако Той иска ти да станеш най-богатия, никой не може да го спре да го направи. Защото е Бог. Моето богатство или моята сиромашия не зависят толкова от моите способности, а от това какво е отношението ми към Бога. Защото когато отношението ми към Бога е правилно, аз знам, Бог ще ми благослови. И ето аз ви давам пример. Какво ще кажете за Каин и Авел? Това са първите синове. Каин беше първородният на Адам, Авел беше втория. Дойде време да се изпита тяхното отношение към Бог. Казва се за Авел, че беше скотовъдец, а Каин беше земеделец. Как разбираме, че Авел обичаше Бога? Забележете, казва се, Авел принесе от първородните на стадото, от тластината на стадото, най-доброто. Това е отношение. И когато Авел правеше своята жертва, Бог наблюдаваше сърцето му. Той виждаше, че Авел го почита, Авел го издига, Авел го обича. И Бог прие жертвата на Авел. Каин, земеделец, можеше да принесе от това, което има. Обаче там се казва така. Каин принесе от плодовете на земята. Сега, забележете уточнението на Авел. Принесе от първородните и от тластината, най-доброто на стадото. А Каин се казва от плодовете на земята. Наше може да е всякакво. Най-доброто се остава за себе си и след това от остатъка вече може да мисли и да пожертва на Бога. Това от плода на земята. Тоест, Каин имаше пренебрежително отношение към Бога. Бог го вижда това и каза, не прие неговата жертва. Каин се ядосваше, защото Бог благославяше Авел, а него не. Забелязвате ли завистта какво е? Завистта е, той искаше благословението на Авел, но без да промени отношението си към Бога. А Бог благославяше Авел, защото показа почет, обич към него. И издигаше Бог над себе си. И той знаеше, че на този, когото обичаш, се дава най-доброто. И затова Бог го благославяше. Благословението на Авел зависеше само от неговото отношение към Бог. Благословението на Каин зависеше само от отношението към неговия Бог. Завистта прави друго. Ако аз примахна, вижте, завистта ражда омраза. Тази омраза стигна до там, че един ден той вдигна ръка и уби брат си. Като мислеше,
че като примахне брат си, вече няма на кого друг благословението да дойде, то ще дойде върху него. Не, това е грешка. Бог никога не благославя завистливото сърце. Никога. Бог благославя онова сърце, което е благоразположено към Него, в което има любов към Него, което го почита, което го издига. Не пожелавай слугата му, нито слугинята му. Тук е днес, ако трябва да го в нашето време, в нашето съвремие, това е екипа. Тоест, когато ти искаш да развиеш голяма дейност, много е важно екипа, с който работиш. Зададоха ми един въпрос. Как е бизнеса в църквата? Нормално ли е? Нормално е. Нормално е да има бизнес. Нормално е да работиш. Нормално е, ако имаш правилни взаимоотношения с Бога, Бог да благославя бизнеса ти. Разбира се, тогава ми попитаха, ами, примерно, ако този бизнес е алкохол, цигари, нощния живот, да поощряваш, това може ли да стане? Има ли успех такъв бизнес? Казвам определено не. Не може. Бизнеса, работата, която вършим, трябва да е в полза на хората. И Бог да се наслаждава в труда на ръцете ти. Бог наслаждава ли се в труда на ръцете, когато продаваш алкохол на децата? Бог наслаждава ли се на труда на ръцете ти, когато продаваш наркотици на децата? Наслаждава ли се Бог, когато продаваш цигари на децата? Защото идват и такива. И всичко това, което се продава в магазина, стига и до тяхните ръце. Ето бизнес, само че едното не е за добро. Ето какво означава проницателно просветена. Да, бизнесът е добро нещо, но нека бъде за добро, а не за разграждане на обществото. Не можеш ти да казваш това е отрова и да я продаваш. Тя не е полезна. Вие виждате, че на цигарите, сега не знам дали ги има пак, но едно време пишеха тя е отрова ли, какво беше там нещо? Тя е нещо, което ще ти отрови. Но същото време не ги забраняваха, а пак ги продаваха. И ги произвеждат. И най-различни хиляди марки. Днеска предполагаме същото, защото вече нямам връзка с цигари. Бизнес, да, но нека бъде честно. Изчиствайте работата си. Не извършвайте неправда. Не се опитвайте да спечелите с неправедни средства. Рано или късно грехът ще ви намери. Ако ти искаш и имаш необходимо да спечелиш, Бог ще благослови трудът на ръцете ти по честен път, по честен начин ти да придобиваш богатство. Бъдете мъдри и разумни. Вижте, това, което работите днес, с честен труд, и това, което печелите, достатъчно ли е за храната ви, за облеклото, за подслонът ви? Достатъчно ли е? Добре. Ако това е достатъчно, бъдете благодарни на Бога. Но ако искате да се намножи това, и ако това е възможно по честен път, продължавайте. Обаче, ако вие искате да намножите богатството си от бизнеса, и го правите за сметка на взаимоотношенията ви с Бога, това е най-голямата грешка, която можете да направите. Тук вече ще изпаднете в идолопоклонство. Каза, сребролюбието е корен на всякакво зло. Сребролюбието направи Юда предател, крадец, лъжец и предаде своя Господ. Рано или късно, ако твоята мечта
е да забогатееш на всяка цена, това ще те погуби. Затова, вижте, онова, което ще ви накара, е пак завистта. Завист, че има по-богат от теб. Завист от това, че он има по-голяма дейност от теб, че неговата фирма печели повече от теб. Какво те интересува това? Там, където си поставен, наблюдавайте вашата дейност, вашата работа. Ако вие работите чисто и честно и ако усещате, че има смесени неща, изчиствайте ги. Искайте от Бога знание, искайте от Бога мъдрост, искайте от Бога сила и Той ще ви ги даде. Да, може да е по-скромно, но ще бъде достатъчно и преизобилно, ако вие се доверите на Бог. Ако вие искате с честен труд да си спечелите вашата прехрана, Бог може да намножи този честен труд и да придобиете повече, за да можете да задоволите и нуждите на тези, които имат, които са около вас. Сирачето, вдовицата в неволята. Слугата и слугинята, това е екипа, разширявайки дейността, вижте, в една църква само един пастир не може да върши всичко. В България една от причините делото да върви слабо е защото пастир е момче за всичко. Това е големия проблем. Някак си църквата знае, че пастирът трябва да прави всичко, той е отговорен за всичко. Рано или късно той се изтощава. А има прекрасен пример Божието слово Моисей. Моисей, той се опитваше да прави всичко. Бог, да, той беше поставен от Бога, издигнат от Бога като водач, помощника му беше Арон, но всичко минаваше през него, всяко дело, и малко и голямо. Неговият тъст, Йотор, го наблюдаваше и му каза, Моисей, дълго няма да издържиш, ще се изтощиш. А народа има нужда от него. Народа има нужда от светила, които да продължат колкото си може по-дълго живота си, защото през тях тече Божие благословение. Само една скоба, вижте Давид. Вече беше доста напреднала възраст. Обаче беше силен военен мъж и където да излезеше, Бог му даваше победа. Но около него мъжете, праведни люди, казаха, Давиде, до тук. Ти няма да излизаш повече в битка. Да не би да угасне светилото на Израел. Не. Събелязвате ли праведният човек? Няма завист. Те не си казаха, ох, дано да излезе, пък да падне, пък да го убият, пас да го замести. Това е завистта. Тя мисли злото на ближния. Докато вижте праведният човек, тези, които бяха около него, казаха, не Давиде, не, да не би да угасне светилото. И те знаеха, че докато Давид е жив, Божието благословение тече през него за целия Израел. Той беше царе. Затова аз ви казвам, молете се за пастирите. За пастор Божидар. Той беше се нагърбил и аз съм го правил и го разбирам. Моите години са малко повече от неговите и съм минал по този път от това, което той прави. Да прави всичко. Рано или късно човек се измуква и изтощава, отслабва. Църквата го усеща. Тя винаги иска пастира да бъде на много високо ниво. Чудесно е, добро е, но къде е екипа? Защо сте оставили всичко върху него? Ама той напира, той иска. Е, вие застанете срещу него и му кажете, не, ти си светилото на църквата. Ние не искаме бързо да се износиш и да угасне светилото в Пловдив, църква светлина на света. Това е. Църквата трябва да се моли за пастира. Църквата трябва да търси екип, с който да работи и да подпомага пастира. И той никога да не се изтощи. Другото е завист.
да може по-бързо да приключи, да изчезне, да аз да застана на неговото място. Завист? Не. Вижте Моисей, когато тъста му Йотър даде съвет, той веднага създаде екип. Способни мъже, които по-малките дела, по-маловажни, които те можеха да решат, те да ги извършват. И по този начин той се разтовари и до 120 годишна възраст. Ние го виждаме, той е напълно 100% работоспособен. Ако той продължаваше всичко сам да прави, нямаше да издържи до 120 години. Нямаше. Вижте, понякога дълголетието в благословението, служението ни зависи от това, екипността. Колко е важно църквата? Аз наблюдавам тук. Знаете ли, много хора могат да работят. Пастир е един. Има духовен съвет. Това са близо 10 човека. Тук вижте един цял екип, повече от 10 човека участват в хвалението. Там има един екип, който е за това работи тук. Да можете дисковите, интернета, озвучаването. Ако примерно сега го няма това, няма да ме слушате. Не можете да ме чуете. Но това са работници, екип. Ние сме един екип, които дори може и да не се познаваме. Но те са част от църквата. И ние трябва да се молим за тях. Има екип на разпоредители. Има екип, който се грижи тук за водата. Има екип, които минават за дискуса. Има хора, които е там в книжарницата за литературата. Има екип, които някъде може би броят в момента паричките, които събрахме, за да се знае след това къде да отидат да се разпределят. Между другото, една добра новина ще ви кажа. Обади ми се, може би, Петка. Пастор Петко Гешев от Хисара. Спомняте ли си, че миналата неделя събрахме парички? Ние, нашето дарение беше около 1000 лева. Трябваха им 4800 лева. И той ми се обади. Завчера ми каза, брат ми, всичко е платено. И сега Хисара си имат свой дом. Но виждате ли как имаме нужда един от друг? Завистта е ми да се оправят. А любовта, дайте да помогнем. Както ние имаме дом и ни е хубаво, така нека и те да си имат място, свой дом. Където вали гърми, те са там. Ако искат, ще се молят, ако искат, ще пеят, ако искат, ще проповядват. Ако искат, всеки ден ще имат служба, никой няма да им каже нищо. Тяхен дом е. Слава Богу и за тях. Чакайте да видим, остана ли още нещо. Да, тук има за вола, осела и нито каквото и да е нещо, което е на ближни. Вола и осела, нека кажем, това са екстрите. Ех, сега моята сестра кара джип. Аз доскоро, преди 4 години, колко беше, карах една лада, петица. Ама толкова щастлив съм бил с нея. Най-хубавите ми години на служение бяха с нея. Лада. Когато отивах на конференции, гледам лъскави коли и всичко, аз с моята лада пак си отивам на място. И някои колеги ми викаме, брат Анче, няма ли да я смениш тая лада? Ма за какво да я сменям? Добре ми е с нея. Удобно ми е, висока. Където тръгнах, отивах. Ами, изкушението, не завиждаш ли, сестра ти кара джип, пък ти лада. Сестра ти кара нов модел Мерцедес, а ти лада. Не! Когато бях в Радново, цяло Радново ме познаваше с ладата. Полицаите знаеха, това е пастира, и като мина, махат, аз не ги познавам, а те знаят, това е пастира на църквата в Радново. Ладата. Благодаря на Бога.
Виждате ли? Онова, което имах нужда от кола. Много е важно любовта, средството. Това, че брат има нова кола, Мерцедес, слава Богу, айде зарадвай се. Ама завистта няма да ти позволи да го направиш. Завистта е щастлива тогава, когато ти правиш, когато ти имаш придобивки. Най-доброто, най-хубавото, най-новото, най-най. Другите. И ти се радваш на другите, ма когато те са под тебе. Усмихваш им се така малко отгоре. Това е завистта. Ти не можеш да търпиш някой да има по-нов модел. Той си е купил по-нов. Аз веднага ще отида тази шаймахна. Вече не е хубава тази кола. Искам нова, по-нова, по-хубава от неговата. Сега излизат най-различни екстри. Интернети и какво ли не. Не. Той си е купил такъв лаптоп. Не. Аз такъв таблет ще купа, че главата му ще се замая, като го види. Не, завист. Не допускайте завистта да завладее сърцето ви. Има ли лек срещу завистта? Преди обаче да кажа за ляк, искам да ви дам и няколко примера. Вижте, Саул гонише Давид и стана враг на Давида завинаги. Защо? Завист. Откъде? Саул беше царя. Обаче, в един момент на една битка се появи Давид. Познаваш Бога, обичаш Бога и вижте ги как един великан, юнак, Голиат, хвърля презрение срещу името Божие и срещу Божия народ. Не, това е недопустимо. И той, възмутен, излезе срещу Голиат и с една прашка, с една жилка, с камъч. Уби Голиат. И това стана пред очите на двата народа и Божия народ победи. Този огромен мъж. А Давид беше млад човек още. След това Саул го взе при себе си и Давид излизаше с войските в битките, които водиха с околните народи. И Саул излизаше. Обаче на народа направи впечатление, че Саул, когато излизаше, побеждаваше, но по-малки бяха неговите победи. А когато излизаше Давид, ставаше нещо страхотно. И тогава отдадеха по-голяма почет, по-голямо уважение, по-голяма благодарност към него. И пееха. Саул порази хиляди, а Давид порази десетките хиляди. Е, чули го Саул това? И завистта. Значи така, на него на мен дадаха хиляди, на него десетки хиляди. А, това не може да бъде. Завистта, като черви, взе да го яде. И вижте, Саул намрази Давид. Намрази го до там, че започва да го гони за живота. Искаше да убие Давид. Като мислеше, че като убие Давид и всичко ще бъде наред. Обаче благословението на Давид не зависеше от Саула. Благословението на Давид зависеше от Бога му. Той обичаше Бог, покоряваше се на Бог, следваше Бог и Бог го благославяше и никой не можеше да му стори зло, защото Бог беше с Давида. Ами Саул? Какъв беше проблема на Саул? Проблема на Саул беше непокорството и непослушанието му спрямо Бога. Ако Саул променеше отношението си към Бога, Божието благословение щеше да тече към него и до там. Нямаше да има битка между него и Давид. Вижте завистта. Завистта направи Давид омразен на Саул, защото Саул му завиждаше. Исус, когато започна своето служение, коя беше основната причина, поради която книжниците, фарисеите
свещениците се късаха от яд. Завистта. Завистта от властта и силата, с която той проповядваше, и знамените и чудесата, които го придружаваха. Ами спомнете се, когато свещениците предадоха Исус на Пилат. Казва се, Пилат, като видя и знаеше, че те от завист го предаваха. Вижте, завистта на книжниците, свещениците, законоучителите предадоха месията в ръцете на един римски управител, езичник, за да бъде убит. Като мислиха, че по този начин лозето, собствеността ще стане тяхна. Нали има и такава притча. Не става. Сам Господ изпита на гърба си завистта на човека. Вижте колко е отвратителна. После, когато четем Деянията на апостолите, апостолите при раждането след Пятидесетница, Църквата Божия се роди и те започнаха да проповядват. Хиляди по хиляди повярваха. Бог даваше знамения и чудеса чрез ръцете на апостолите. Вижте само един израз. Един израз ще ви прочета. Това е Деяния на апостолите, 5 глава, от 12 стих. И чрез ръцете на апостолите ставаха много знамения и чудеса между людите, и те всички бяха единодушно с Соломоновия трем. А от другите никой не смееше да се присъедини към тях, людите обаче ги величаеха. И още по-голямо множество повярвали в Господа, мъже и жени се прибавяха. Така че даже изнасяха болните по улиците и ги слагаха на постелки и на легла. Та като минаваше Петър, поне сянката му да засегне някого от тях, събираше се още и множество от градовете около Йерусалим и носиха болни, измъчвани от нечисти духове и всички се изцеляваха. Обаче вижте сега отзвука от тази дейност на апостолите. Тогава станаха първосвещеникът, зарадваха се много. Не, тогава станаха първосвещеникът и всички, които бяха с него, съставляващи садокейската секта, изпълнени с завист. Сложиха ръце на апостоли и положиха ги в обща тъмница. Завист. Завист следваше непрекъснато служението на Павел. Тези, които подбуждаха народа. Завист. От завист го правих. Но слава Богу, че Божията любов, която беше в апостолите, им даваше достатъчно сила да преодолеят тази омраза, това гонение, тези трудности, които предизвикваха тези завистливи хора. Любовта не завижда. В любовта няма завист. Любовта няма съвместимост и съжителство с завистта. Кой, как да изцерим сърцето си? На какво е признак и на какво е белег, ако сърцето ти има завист? Чуйте. Първо Петрово, втората глава казва: тъй като отхвърлите всяка злоба, всяка лукавщина, лицемерие, завист и всяко отдумване, пожелавайте като новородени младенци чистото духовно мляко, за да пораснете чрез него към спасение, ако сте опитали, че Господ е благ. Наличието на завист означава липса на Божията любов. Липсата на Божията любов означава липса на Божия дух. Ама аз съм кръстен. Не. Аз съм извършвал знамения и чудеса. Много хора са повярвали. Знаете ли какви дела съм направил? Не. Може отдавна да съм оставил първата си любов някъде там.
Начина е да възстановиш сърцето си. Почвайте да се храните с Божието Слово. Мили души, църква, обърнете внимание на личното си общение с Бога. Това ще ви го повтарям всеки път. Обърнете внимание на личното си общение с Бога. Не ми казвайте колко служите и как служите. Кажете ми, как общувате с Бога. Имате ли молитвен живот с Бога? Знаете ли, в петък имахме тук, няколко души бяхме се събрали и прочетохме от 1 Тимотеев, 2 глава, там казва: и пренасяйте молби, молитви, прошение, благодарение за всичките човеци. И сега се опитахме всички заедно, така просто имахме обща дискусия, да разграничим какво е молба, какво е прошение, какво е благодарение и какво е молитва. Можете ли да направите разликите? За някои молитвата е молба, прошение, благодарение. Самата молитва обаче отсъства. Молитвен живот, молитва означава да имаш общение с Бога, разговор с Бога. Молбата, прошението и благодарението е посока от тебе към Бога. Ти говориш на Бога, ти казваш, ти го молиш за това, ти просиш това, ти му благодариш за онова. Тоест, твоите уста говори, това не е молитва. Това е пак част от молитва, но това е твоята част към Бога, в която ти казваш своите молби, своите прошения, своите грижи, своите благодарения. Но кога ти ще имаш молитва? Някои казват, че сбора от тези три е молитва. Не! Молитвата трябва да е разговор. Като водещия в разговора, винаги трябва да е Бог, защото Той е по-висшестоящия. Нали така? Той е бащата, Той е Богът, Той е Господ, Той е Спасителя, Той е приятеля, Той е утешителя, Той е лекаря. Когато отидете, те са водещите. В молитвата Той трябва да е водещ. Разбирате ли колко е важно да ги научим тези малки подробности и да започнем да ги правим? Една църква, ако общува с Бога, всеки лично, като час, не гледайте наляво и надясно. Погледнете в себе си и кажете: от днес нататък аз ще започна да общувам с Бога. Ще започна да се моля. Когато кажете тази дума молитва, ако имате колебания и съмнения, незнание, неразбиране, питайте, ще разговаряме. И аз ви умолявам, нека станем една църква, която има общение с Бога. Една църква, която не само вярва в Бога, но познава Бога си. Една църква, която познава Бога и общува с Бога, Божия Дух живее там. Където е Божия Дух, там е Духа на любовта. Където има Божия Дух и Духа на любовта, там няма завист. Сърцето ти е свободно от този черви, от това нечисто желание и страст, което изяжда и разгражда моралните устои на личността. Защото аморален е човек, който е движен от завист. Защото нещата, които говори, нещата, които върши, са зли. Щастливият човек е човекът, който прави Бога щастлив. Щастливият човек е този, който прави ближния щастлив. Независимо какво му струва това. Обаче, да казваш, аз съм щастлив човек, но за сметка на болка, съблазън на други хора, ей Бого, това е човешката любов. Егоистична, себелюбива. Теб те интересува ти да си добре. Навуте, аз да съм добре, след мен е потоп. Разбирате ли завистта?
Не я допускайте. Завистта може да бъде удовлетворена и да ви даде някакъв разкош тук, но тя ще ви погуби. И още един стих и завършвам. Вижте в Божите очи как изглежда завистливия човек. Йов, 5 глава, 2 стих казва. Нека да е от първи. Извикай сега, има ли някой да ти отговори и към кого от светиите ще се обърнеш? Наистина, гневът убива безумния. И завистта умъртвява глупавия. Ти какъв искаш да бъдеш, мой братко и сестро? Аз не искам да бъда глупав. Ако аз не искам да бъда глупав, не трябва да позволявам завистта да свие гнездо в мен. Мъдрият, разумният човек е този, който е отворил сърцето си за Бог, за Божия дух, светлината на Словото, любовта Божия, просветена, проницателна, и това, което правиш, ще правиш щастлив. Щастлив, че името Божие се издига и прославя, и че правиш щастливи хората около теб. Когато наблюдавам живота на Исус, никой не вижда усмивка на лицето, само когато се е молил. Защото скърбеше за болката. Обаче днес на небето, цялото небе, Отец, Син, Святи Дух, небесни ангели, херувими, серафими, небесни твари, се радват, когато един грешник се кае. Забелязвате ли? Радостта е не лична от тях, а от това споделят радостта, щастието, благословението на другите. Те са щастливи от това, че един човек се спасява. Аз съм щастлив от това, че добро, което ти се случва в живота, ти успяваш. Завистта не се радва на успеха на ближния. Завистта не се радва на придобивките на ближния, но любовта се радва. Любовта се радва, когато имаш по-хубава кола от моята. Любовта се радва, когато имаш по-хубава къща от моята. Любовта се радва, когато ти успяваш, вземаш по-висока позиция от мен. Това е любовта. Кой родител не се радва, когато децата му растат? И дълбоко в себе си всеки родител има една мечта. Неговите деца да го натраснат. Те да вземат по-висока позиция от тази, която те вземат в този момент. И тогава родителя се радва. Забелязвате ли? Не за себе си. Представете си родителя завижда на успеха на детето си. Ей Богу, какво означава това? Няма любов. Но ние знаем, че родителите обичат децата и тяхната любов се изразява най-малко в това. Детето им поне да стигне тяхното ниво. А дай Боже и да го натраснат. Дай Боже да пораснат повече. Ако аз съм станал пастор, той да стане поне апостол. Бог да бъде с вас, бъдете благословени. Любовта не завища. Любовта е отгоре, завистта е отдолу. Любовта е светлина, а завистта е мрак. Любовта е като гълъб, който идва и каца на рамото. А вижте какво е завистта. Ехидна, един отровен зъб, който иска да отрови живота ти. Така че нека избора ни тази сутрин да бъде любовта, а не завистта. Амин. Нека да се изправим. Велики Боже, благодарим Ти за този сутрешен час, за това време прекарано с Теб, както в Господната трапеза, както хвалението, както молитвите, така и Словото. Благославям църквата ни, Господи, наистина да бъде изпълнена с Духът Ти и белега да бъде любовта, любовта да бъде връзката между нас,
защото тя ще пропъди всяка завист и всеки един от нас ще се радва на успеха, не на собствения, а успеха на брата, успеха на сестрата, придобивките на брата и придобивките на сестрата. И така името ти ще се възвеличава и радостта на всички ни ще бъде пълна. Благославям в името ти да бъдем една любяща църква, която да прогони всяка завист, всяка омраза, всяка злоба. Амин! Амин, Боже! Имайте една успешна, добра седмица!